Здравейте, скъпи приятели! С вас е стояно щастлив живот и днес е една много интересна тема за въпросите. Колко е важно ние да умееме на себе си и на другите хора да поставяме правилните въпроси. Защото, скъпи приятели, това, което наблюдаваме много често е, че а, когато хората си позволят психологическо консултиране или изобщо консултиране, те попадат в такива шаблони. Стандартно консултантите слагат конкретни шаблони. Ти трябва така, ти трябва едика как си. Но съгласете се, че когато вие сте уникална личност, вие имате собствена визия за. За всичко. <сък> Вие имате собствено виждане за всичко. Кое е разрешено, кое не е разрешено, какво лично за вас е щастието, какво е важно за мен, какво ме прави щастлив, какво искам точно аз от този живот. Добър вечер на всички. Точно за това днес ще ви поговоря малко за това, колко е важно ние да можем да задаваме правните въпроси. Вече знаете, че коучинга това е най-съвременната психотехнология. На Запад консултациите с коуч са изключително скъпи. Между 100 долара стига до 10 000 долара. Точно заради това, защото чрез консултацията с такъв специалист ти можеш да се фокусираш върху себе си. Чрез правилните въпроси ти можеш да разбереш кой съм аз, какво е важно за мене, какво ме прави щастлив. Добър вечер на всички! А, може ли да ми напишете в коментарите хората, които са тук, какво означава за мен да съм щастлив? Какво означава щастие за вас? Искам да ми напишете, за да разбера какво означава за вас а, щастие. Прекрасен нов месец! Здравейте, благодаря! Благословен нов месец! За мен е изключително важен септември, защото ние стартираме новата учебна година в нашата академия. Вече знаете, че сме фирма номер едно в България за личностно и бизнес развитие, за курсове, за консултации. Книгите са номер едно. Имаме редица награди, така че може да се доверите. На нашите обучения, а, може след малко ще ви ги пусна всичките обучения да си изберете, защото само чрез личностно опознаване на самия мен, чрез личностно израстване, вие може да израснете и като бизнес, вие може да израснете и като отношения, изобщо може да израснете във всякакви... Зони, в които вие прецените. Добър вечер на всички, прекрасен нов месец. Пожелавам ви изобилие, нови знания, щастие, здраве най-вече и въобще да се чувствате щастливи, защото това е изключително важно. Щастие всеки ден, който работиш. Ето, забележете ни на какво казва. Еми казва, щастието за мен е вътрешно състояние, не зависи от външни факти. Това е, е прекалено как да ви кажа общо. Е, кажете ми, скъпи приятели: за мен е много важно какво за вас е щастието. Бъди благословена, и вие бъдете благословени добър вечер. Искам вие да разберете, че абсолютно всеки има различна дефиниция за щастието. Да са здрави, и щастливи хората около мен, това е истинско щастие. Добре, виждате до тук три дефиниции на щастието. Да я оби... да обичам и да ме обича, това е щастието за мен. Ето вижте, а, моята приятелка Адриана Димова, ние не се познаваме, но тя е много готина във фейсбук, казва, че да обича и да бъде обичана. Щастие е да съм себе си и да следвам мечтите си, никога не се предавам, благодаря ти, Наде, да съм в мира в себе си, добре, здраве, благополучие за мен и близките. Чувство за удоволствие. Искам да разберете как за всеки един човек щастието е нещо различно. Напишете ми какво е за Вас щастието. Здраве за мене и близките. Разбирателство, любов, финансова независимост. Добре, Силвето казва пътешести. Добре, еми казва усмивките на моите синове. Добре, Евтимка да бъда себе си и да живея мисията си. Чудесно. Щастието в баланса и свободата. Добре, благодаря ти, здравче. Тодорка казва да се събуждам всяка сутрин щастлива. Разбирате ли, че щастието е имагинерна единица? И ако вие не можете да определите за вас точно какво е щастие, вие по принцип никога не можете да бъдете щастлив човек. Искам да го разберете. Топлина, разбиране, приемане, удоволствие. Добре, а доколко сте щастливи към момента от 1 до 10? Напишете ми а, цифрата, колко аз щастлив се имам по моята скала, защото виждате, че тук до сега 30 човека ми отговорихте. И всеки е дал различен отговор, нали така? Ето Симончето казва, любов във всичките и форми. Светлето, щастие за мен е това каквото иска душата. Това пак са общи неща. Вие ми говорите за абстракция. Аз ви питам реално какво означава да съм щастлив. Какво означава да съм щастлив? Ти ако не можеш да го определиш, точно за това е важен коучинг, разбирате ли. Вие отивате на консултации някакви и оттам се почва. Трябва, не трябва. Това са някакви шаблони, по които стандартните консултанти вас ви консултират. Нигар казва, здрава, работа, здраве работа, реализиране на мечтите си. Да, обичам да пътешествам. Това отново са имагинерни неща. Аз ви обяснявам, че в коучинга ние всичко измерваме. Ти колко си щастлив от 1 до 10 и какво е десятката и в момента ти какво в момента усещаш. Обяснявам ви, че това е най-модерната психотехнология, която ни помага на нас ние всъщност да бъдеме в а, равновесие с себе си. Щастие да има хора като те. Благодаря ти много. Надея, много си мила. Такива хора, които ни учат как да обичаме себе си. Благодаря. Теди казва: Здравей, стояна! Щастието за мен е състояние на хармония, любов и живот тук и сега. Живот тук и сега го разбирам, обаче любов и хармония е абстракция. Какво е точно? А, между другото, ето Тодорка Груева и отгоре здравка правят ретрит техен, който иска да пише с констелации. Те са а, от моята школа, така че мога да ви ги препоръчам като констелатори. А, първото нещо, което искам да разберете за коучинга, е, че това в момента е най-модерното течение в света, точно защото се занимава с вашата лична дефиниция на любов. Вашата лична дефиниция какво за мен е щастието, а как аз да изляза от общите калъфи, как аз да разбера кой съм аз, кое е важно за мен и кое ме прави щастлив, разбирате ли? И, искам да разберете, че коучинга е точна наука, която чрез конкретните въпроси мен ме кара аз да се фокусирам върху това, което ме прави мене щастлив. Спокойствие е моето щастие. Ами, вижте сега, колко човека ми написахте, някъде над 50 човека, над 50 отговори имам в момента. Всеки един от вас дава различна дефиниция на щастието. Добре, обяснете ми, може ли да има общ шаблон за всички как да бъдете щастливи, как да бъдете успешни в работата? Може ли да има е, общ шаблон? Разберете го това. Петица казва Нигар, да съм здрава, спокойна, да съм полезна. Ето, здрава означава едно, полезна означава друго. Всеки полезна го разбира по един начин, любов разбира по друг начин, щастие разбира по трети начин, справедливост разбира по дре, е, друг начин. Разбирате ли защо е важен коучинга да и това обучение, което ще го проведеме от 15 септември? Защото фокуса трябва да бъде върху вас. Вашата лична, вашата лична дефиниция за любов, вашата лична дефиниция за щастие, вашата лична дефиниция за успешен живот. А, сега ще ви помоля да ми напишете какво означава за вас успех. Сега за щастието го разбрахме. Благодаря за всички. Ето Диана казва най-добрите обучения на всички, които имат нужда от промяна. Силно препоръчвам. Стояна е прекрасен ментор. Благодаря ти, скъпа Ти си. Невероятна също. Софи казва, че е била на четворка по щастие. Сега е 8 в края на випа и след обученията. Благодаря ти, Мила, от това, че ти си разбрала основата. Сега, какво означава за вас успеха? Какво означава за вас успеха? Вие още ми отговаряте за щастието. Щастлив е от това, което му липсва най-много според мен. Аз това обяснявам, че всеки има различна визия за щастие. Всеки има различна визия какво е любов. Всеки има различна визия какво е справедливост. И тия общи обучения, които са за 5 дена ще те направя щастлив, за 10 дена ще те направя свободен, за 20 дена ще отвориш женската си енергия, мъжката си енергия. Тези обучения не работят. Защото, скъпи приятели, всеки има различна дефиниция, разберете го. Всеки един от вас е различен човек. Вие не, не може всичките да бъдете в кълъп. И, и точно за това коучинга е най-модерната психотехнология, която всъщност задава въпроси. В коучинга няма такива общи шаблони. Ти трябва това с мъжът, ти трябва никога, винаги... Тези неща са изключени от коучинга, защото коучинга е фокусиран на вас точно какво ви е необходимо. Какво означава за мен лично аз да съм щастлив. Кой съм аз, кое е важно за мен, кое ме прави мен удовлетворен. За мен успех е, когато съм показала себе си и мога и още нещо и така всеки ден. Благодаря ти, Ади. А, Юлита казва, успеха е да получиш удовлетворение от нещата, които обичаш да твориш в живота, значи за тебе е творчество. Баланс със себе си и с селената, ето казва Евтимка. Иляна казва, успеха също е това, което всеки от нас иска да постига. Точно това ви казвам, че няма общи обучения ти да бъдеш успешен. Тия общи обучения отвори си женската енергия, ти стани това, край на самотата, начало на какво си. Разбирате ли, всеки има за себе си лично определение за успех. За мен идеята и е вие да откриете лично за вас какво е щастие. Точно какъв вид любов искате да изпитате, какво е лично вашето усещане за успех. За мен успех е когато си поставя цел и я постигна. Ето едно много хубаво мнение на Виолета, точно така. Обаче съгласни ли сте, че различните хора имат различно усещане за успех? За някой успех е да имам аз къща в Родопите, да гледам една козичка <laughs> и да си пия ръкията и аз съм супер успешен човек. За други хора успех е, например, да, да пишат книги, да получат награди, да пътуват по света, да са им добре децата. Това е за други хора успех. За трети хора успех може би е да се омъжа. За четвърти може би е аз да имам само дете. Това ми трябва, друго не ми трябва. Единица за успех е стояна, благодаря ти, Наде. Успех, дете, къща, мечта на работа, пътешествие. Това обяснявам, че за всеки любовта е различно нещо. Късмета е различно нещо. А, успеха е различна дефиниция. И вие не може, и вие не може да искате а, една, един шаблон да реши на абсолютно всички хора, а, хора да им реши проблемите. Мисълта ми е, че няма вълшебно хапче, това много пъти съм ви го казвала, няма магическа пръчка, обаче има технология, чрез която ние да се съсредоточим и да разбереме какво за нас е важното какво трябва ние да направим и в един момент как ние може да направим стратегическо планиране и да постигнем точно нашите лични цели. А, не ли казва, успех е да постигнеш вътрешна хармония, да владееш себе си. Чудесно! А, виждате ли колко различни дефиниции имате? Просто поснете ми сръчице или плюсче, ако разбирате, че няма единствена технология за всички хора в света, това е успеха. Ти трябва да си в Инстаграм, хо, да, да ходиш на Малдивите, да караш Мерцедес, да, да, да си 90-60 за 90. Аз примерно съм доста едра, обаче се смятам за много красива и успешна. Разбирате ли? Не е необходимо ти да влизаш в калъпа, за да бъдеш успешен, щастлив или да изпитваш любов. Това е много-много важно. Самите стъпки към успеха, до които постигам, когато се захвана с нещо ново. Ами, това е коучинга. Коучинга е всъщност осъзнато. Аз се намирам в точка А. Аз обаче имам визия, имам цел, която е точка Б. Как аз, какви стъпки да предприема, за да отида от моята точка А към точка Б? Значи коучинга, според мен, е единствената технология в света, която ни кара ние да мислим осъзнато. Да мислиш осъзнато на тебе, не ти трябват медитации, не ти трябва гладуване, не ти трябват някакви практики. На тебе ти трябва да осъзнаеш къде съм аз в момента, точка А. Какво искам мене, какво ме прави щастлив? Каква е моята лична, гледна точка за това, което трябва да се случи с моя живот? Защото много от вас живеят по шаблони. Много от вас слушат мотивационни видеа, четат книги, това е моето, ама не е твоето. На тебе душата ти, ако не пее, значи не е твоето. Разбирате ли, много е важно. А, да е лично ваша идеята, да е лично ваша целта, да е лично ваша дефиницията, лично ваше определението, кой се. Сама си какво ме прави щастлив. Така, много коментари. Успех е, когато постигнеш целта си. Браво. Бра. Личи си, кой е в моята VIP група, кой е бил на менторска програма при мене. Защото хората, аз. А, Цялата програма, която аз съм създала и по която аз всъщност ви обучавам дори на безплатни видеа и която е по книгите, коя е твоята лична дефиниция за успех. Това е най-важното. Щото вие много често сбъдвате чужди желания и мечти. Майка ви смята, че вие трябва да сте омъжена до 30 години и вие правите невъзможното, за да родите някакви деца, които вие не ги обичате и не ги искате. Наистина. Или някой ви е казал, че вие трябва на 30 да изтеглите ипотека и да имате примерно апартамент. Ма добре, това тебе, ако не те преш щастлив, за какво, за какво, какво да го правиш? Ти можеш да искаш да, да пишеш книги, ти можеш да искаш да живееш в родопите в някаква къщичка, ти можеш да искаш цяло лято да си на морето, да сервираш кафета. <съща> Вашата лична дефиниция за успех. Затова ви накарах вие да напишете какво е любов за вас за това ви накарах вие да напишете какво е успех за вас, за да видите поне 50 човека, които дават съвсем различно определение за любовта и съвсем различно определение за щастието. И всеки човек има право на неговата дефиниция, разбирате ли го, скъпи приятели? Щото вие много често имате някаква ваша карта на света и се опитвате да накарате другите да живеят по вашата карта на света. Разбирате ли, жените трябва, мъжете трябва, винаги, никога, всички жени, всички мъже. Това не е приложимо. Така, успеха за мен е когато се реализирам. Насите по ползи. Добре, верица, благодаря ти, че си в нашата телеграм група. Който иска безплатни маратони, влизайте в телеграм групата. Там правиме в момента такива разширяващи въпроси. Пишеме всеки ден благодарности и пишеме всеки ден радости. Като го приключим този маратон, започваме маратон на спокойствието. Така че влизайте в нашата група. Така, Венета казва уникална жена, си благодаря на Бог, че те има. Благодаря за всеки индивидуално, за това сме различни. Браво Илян. че Точно това казвам. Че готовите шаблони за консултации, а, с които обикновено колегите консултират, не винаги са полезни. И за е много важно, вие да се питате, кой съм аз. Просто седнете, напишете: Вземете си една химикалка, отделете са 15 минути и напишете кой съм аз. Отделете още 5 минути и напишете какво искам аз. Разбирате ли, вие трябва да контактувате със себе си. Не слушайте никой отвън, който ви дава високопарни съвети. Слушай ме, аз ще свържа с това, аз ще те свържа с еди кое си, никой не може да го направи това вместо вас. Точно така, за всеки индивидуално. Не знам какво да кажа. Два месеца много трудности а, финансови. Пишеме благодарности. Димка влиза и в... А... Значи, който има въпрос към мене, влизайте в Телеграм групата. Аз там ви отговарям на аудиосъобщение, тук да не разводняваме лайфа. За мен е успех е да, да се умея да запазя самообладание. Ето вижте за различните хора, какво е успеха, и колко различен е за различните хора, щастието, какво е за различните хора любовта. Вие не можете да очаквате околните да имат вашето усещане, какво е свобода, радост, какво е успех. Не може да очаквате другите да имат същото разбиране като вас. Защото вие сте различен човек и вие сте уникален човек най големият успех за мен е да бъде да обичам себе си. Добре. С коучинга се научих да поставям цели, точно така, а, и да ги постигам. Коучинга уникален, препоръчвам го на 100%. Благодаря ти, Линда. Ето, Линда е сертифициран коуч от нашата академия. Сега ще ви пусна линковете. Точно за това ви препоръчвам това обучение. Първо за бизнес коучинг и второ за основи на коучинга, защото вие може да се научите как да общувате с вашите деца. Как да ги мотивирате? Как да общувате с вашия съпруг, с вашия работодател? Как да разберете аз какво искам? Това всичкото го учиме в коучинга. Това е най-отвореното обучение с конкретна технология, в която винаги да общувате в позицията win-win. Тоест, вие да чувате другия, да задавате отворени въпроси. Сега ще ви дам примери за отворени и за затворени въпроси. Евтимка казва, много мотиватори в днешно време, но аз от опит мога да кажа, че начина по който ти прекрасна стояна предаваш знанията и системата ти на обучение е 100% живото променяща. Много е важна енергия при тебе на космическо ниво. Благодаря ти, Евтимка. При мен е след преминаването на коучинг, аз имам три обучения, които съм минала по коучинг, аз съм сертифициран ментор по международните стандарти и мога да ви кажа, че няма нещо, което за абсолютно всички хора да е общо валидно. Нали? Всички искат да съм обичал, ама какво е обичата, всеки го разбира по различен начин. Всеки иска успех. Обаче, какво е успеха за всеки е по различен начин? Все едно аз държа картата на Китай, а Евтимка държи картата на Русия. И аз си казвам, Евтимка, сега тръгваме нагоре, после тръгваме надясно, после ще видиме нещо. И Евтимка държи нейната карта и ми казва, ма няма такова нещо, защото в нейната карта на нейния свят го няма това нещо. Това е много важно да се разбере, когато започнете да търсите консултант. По-добре потърсете коуч, който да може да ви настрои чрез съответните въпроси. Така, поставам поставям цели на коучинга и ги постигам за 3 месеца. Ми аз живея по този начин. Както виждате, от пътешествията ми, от наградите ми, от книгите ми, начина ми на живота. Аз не го крия от никой, и това е благодарение на коучинга. Въпросът е, че в България коучинг е много популярна дума. Само, че зад коучинг много хори крият консултации. А консултация, това е шаблон. Ти трябва да направиш това, ти трябва да направиш това. Истинския коучинг означава открити въпроси въпроси, чрез които самия клиент разбира за себе си. Коуча трябва да изслуша човека и човека сам трябва да си постави целта, сам трябва да си пропише пътя. Това е много, много важно да сме в тая позиция на наблюдател и да се научиме да не съдиме хората в нашия живот, включително домашните, включително децата. Много е полезен. Така, Теди казва, всеки човек е различен, уникален със своята идентичност и различни характеристики. С обученията настояна се научих първо да поставям цели, после да правя план и стъпка по стъпка да ги постигам. Благодаря ти, Теди. Това е в основата на коучинга. Може да се запишете. Обучението уникално. Ще ви дам сертификат да работите, защото това в момента е най-търсената професия. Не ви трябва да сте психолог, не ви трябва да сте психотерапевт, трябва да се. Запишете на основи на коучинга. За 3 месеца получавате 3 селекции и 10 практики по 2 часа с нашия главен коуч Жени, която ще ви обърне внимание и ще отработите основни навици и после може да работите. Може да намерите себе си и в последствие да го направите на ваш бизнес. Така, аз слушам себе си и планирам сама. Браво, Дани! Така и всичко ми е успешно. Но едно не мога да разбера. Моя приятел не мога да го разбера. От 5 години живеем, но не му знам характера. Имам такова обучение, коучинг за взаимоотношения. Може да си го вземете. Евтимка казва, записах основи на констелациите, след това коучинга. Да, той е много, много важен. Констелациите ви помага вие да разберете защо вие се държите по определен начин, защо майка ви и баща ви се държат по определен начин и защо вие проектирате примерно на вашия работодател Конкретни, а, защо се чувствате като жертва, когато той ви каже нещо? Защо вие имате вътрешни конфликти и как да ги разрешите? Много е хубаво. Благодаря ти, че се е записала. Иляна, благодаря Стояна Нацева за прекрасните предавания на живо при това на български язик. Това е зареждащо. Благодаря и аз. Рейса казва, очаквам ги с голямо вълнение. Винаги има какво да реактивираме като знание от вас, Стояна. Академията, божествения маркетинг съм възхитена. Невероятни са обученията и все още държиме минимални цени. За 200 евро никъде в света вие не може да бъдете професионален коуч. Въпреки че аз съм платила за европейска марка, Даже, новите сертификати същите са от Международната професионална асоциация. Така че, инвестирайте в себе си това знание ще промени вашия живот, както промени моя. Така. Ти си прекрасен човек, като те срещна човек и успеха идва и Велина. Благодаря. <с> Благодаря. много. Благодаря на Рейса, че си е взела професионалиста и е възхитена. Може да мащабирате. Как да вляза в Телеграм? Ще ви пратя линк. Телеграма в момента замества Viber групата, защото Viber групата беше над 6000 човека, обаче имаше много чат ботове, които пускаха неприятни съобщения. И затова сме го замразили. Там е информационен канал. В момента сме на Телеграм и правиме безплатно предизвикателство, 21 дена. Който го направи, ще му дам уникално обучение от мене подарък, защото знаете, че аз много обичам хората и искам да раздавам подаръци. Сега, до тук това, което разбрахме, че за всеки човек различно е определението за любов, за успех, за, за, абсолютно всичко. Нали? Така. За Телеграм след малко ще ви пратя линк, моля, изчакайте. Който иска Телеграма, да напише Телеграм. Който иска да влезе в основи на коучинга, да напише коучинг. Който иска бизнес коучинга, да напише бизнес коучинг. Аз ще ви пусна линкове. Сега искам да се съсредоточиме върху най-важната информация, че вие не може отвън да търсите шаблони. Кой съм аз и какво ще ме правиш щастлив. Поснете ми сърчице или плюс, че ако този социален експеримент, който току-що проведохме, за вас беше важен. Да разберете как 50 различни човека имат 50 различни дефиниции за успех, за любов, за каквото и да ви попитам, вие имате различни дефиниции. Защото ние всичките сме много различни и няма определен шаблон, ти трябва това да направиш, ти трябва така да направиш, това е нереалистично да Искаме ние а, конкретен шаблон по който да се развиваме, защото ние всичките сме различни, ние имаме различни желания и ние всъщност сме различно проявление на божественото. Добре, телеграм ще ви пусна всичко, което искаш е в тебе, иска и от себе си. Браво! Който иска Телеграм, пуснете Телеграм, ще ви пуснем на абсолютно всеки един линк. Обученията, които ви предлагаме в момента, ето виждам, че не ли пише бизнес коучинг. В бизнес коучинг аз ще ви науча как да според вашите потребности, вие да започнете бизнес или да развиете бизнес или да мащабирате бизнес. Освен това ще ви науча как вие да бъдете бизнес коуч, т.е. вие ще може след това обучение да давате консултации. В момента е Намалено на 480 лева. Това значи, вие получавате професия с сертификат за работа в Европа. Така че е много хубаво да инвестирате в бизнес коучинга и в основи на коучинга. Да, ще ви включа, който иска телеграм да пише телеграм. Ефтимка казва, наистина цените са ниски за знанията и новия чов... живот, който човек получава. Ето Ефтимка сравнително скоро ни следи някъде 3-4 месеца, обаче при нея просто а, резултатите са невероятни, защото тя работи на база на нейните стандарти. При тебе всички обучения са уникални, ще ги премина всичките. Благодаря, наистина инвестицията в момента в себе си е най-важното нещо, което трябва да направите. На мен е коучинга специално и констелациите са ми променили ли целия живот. И това се вижда. Може всеки да ми влезе и в снимки, и в начин на живота. Аз не го крия. Сега, Важно е да разберете, че когато ние се научиме чрез коучинга да общуваме с въпроси, а не с а, такива категорични постулати Ти не си прав, ти винаги, ти никога. А, когато се научиме да общуваме с правилните въпроси, защото, скъпи приятели, съгласете се, че ако вие се научите на вашето дете, да му задавате правилен въпрос, това дете да се отвори, да ви се довери, да започне да общува с вас и вие да го насочите чрез тези въпроси, това дете да започне да търси мотивация в себе си, кой съм аз и какво искам в живота, вие ще си подобрите с него общуването в пъти. Ако вие се научите с вашия съпруг или съпруга, не да му поставяте директиви, ти си такъв, ти винаги, ти никога, ти си еди какъв си, аз съм еди каква си, това са токсични отношения. Но ако се научите да му задавате правилните въпроси, например, а, този човек ще ви се довери и ще започне да постига целите си без манипулации, с екологично общуване. Това е в основата на коучинга. Пак казвам, това е в момента най-развиващата се професия в целия свят. Коучинга в света в момента е номер едно професия. Не случайно я е наричат професията на бъдещето. Защото сега ще ви дам примерно а, въпроси. А, имате ли някаква зона във вашия живот, която искате да подобрите? Айде, напишете ми в момента. Имате ли нещо, което искате да подобрите? Примерно здравето, парите, работата, отношенията. Напишете ми, за да разбереме. Казваш, че без значение за какво и да рече, зададем да правилния въпрос, ще постигнем успех. Да, точно това казвам и ви каня на обучение, в което вие това ще го научите на 100%. И вие ще се научите да общувате екологично. Не с тия трябва, никога, ти си виновен, а аз така. Разбирате ли, това е много-много важно, защото когато вие се научите да общувате по правилен начин, аз ви давам конкретни въпроси, чрез които ще разберете себе си. Казах ви вече, кой съм аз, какво е важно, по какъв начин. Защото, разбирате ли, вие имате различни ресурси. Основните ресурси са време основен ресурс това са парите, основен ресурс е информацията, основен ресурс това са хората. Само, че вашите контакти и моите контакти са различни. Аз мога да взема пари от едни източници, вие може да вземете от други източници. И ако някой започне да ви дава готови шаблони, сега направи това, направи онова, това нещо няма да доведе при вас до резултат, защото това е чужда опитност. А ние трябва да се, да се довериме на самия човек, Нали, едно от основните неща в а, коучинга е това тип е, те, Звездата на Милтън Ериксон. Аз имам, имам такова видео, вижте го, че всеки един от нас винаги има достатъчно ресурс да се справи. И освен това, че всеки един от нас знае сам за себе си кои са ресурсите, които му трябват. Разберете го това. Аз мога да ви кажа, напусни сега тая работа. Подай си на 10 места, си Вито, искай поне 5000 лева за плата, обаче за вас това може да е невъзможно. Разбирате ли, не може отвън да ви се дават готови съвети. И това, че вие сте свикнали да чакате хората или обхражението около вас да ви дава съвети, това не е правилно, защото вие не слушате себе си. Или, като се записвате на някакви програми, душата ти ще каже: Кораба, майка, ще се свържа с не знам си кой, копи си една медитация, ще разбереш нищо общо ти трябва сам да разбереш чрез правилните въпроси, кое е важно и ценно за мен, кой съм аз и какво искам всъщност. Отвън всичко е вношение, разберете го, отвън всичко е вношение. Аз се опитвам тук да ви насоча целият ми канал е на тази тема. Човеко, разбери ти кой си, какво искаш лично ти, какви са твоите желания, как точно ти можеш да си ги избъднеш. Разберете, отвън е много лесно вие да търсите съвети, вие купувате медитации, които са промиване на мозъка буквално, вие а, купувате някакви хипно а, сеанси, вие купувате а, цялото ви време, всъщност е това как аз да гледам телевизия ми промиват мозъка, слушам околната среда ми промива мозъка, колко от вас се питат аз какво искам. Нали за това ги правя тия видеа? Надявам се да го оценявате това нещо. Това, което казваме, че никой не знае кое е най-доброто за вас. Никой не знае. Само вие знаете. Дори никой да не вярва във вас, аз съм ви казала, аз съм човека, който вярва във вас, защото аз съм постигнала невероятни резултати точно чрез тази технология, коучинга, чрез отворените въпроси. Например, много сте точна и давате невероятна информация. Знам, че е така, вярвам, че е така. Разбирате ли толкова? Ценна, безплатна информация никъде няма, защото аз знам английски, знам руски, следа украинските канали, няма толкова ценна, безплатна информация. Аз искам вие просто да се събудите. Не да слушате хората какво ви вменяват отвън, а да слушате себе си. Нали? Затова ви ги задавам тези въпроси, затова ги пратя социални експерименти. Ето, върнете се в началото и вижте, зададох въпрос какво е успеха, 50 различни отговора. Зададох въпрос какво е любовта, 50 различни отговора. Значи вие не сте като нито един друг човек. Ако търсите готови шаблони отвън ще намерите, но това не е това, което вие трябва да търсите за себе си, защото отговорите са във вас. Мога ли да комбинирам двата курса, констелациите и бизнес коучинга? Естествено, моята цялата система се допълва. Имате 6 месеца достъп до абсолютно всеки един курс, така че пазарувайте Смело, защото ние ще дигаме цените. Аз, е, аз, наистина на такива цени 200 евро, значи в Европа курс по коучинг е 2500 евро. Това мога да го проверите с сертификат. Аз ви давам курсове на 250 евро с европейски сертификат, защото нашите всичките фирми съм платила по 3-4 евро за европейски сертификации. Така, Можете да ги комбинирате. Сега, най-важното всъщност е, вие вече имате някъде, където искате да се развиете. А, искам да се запитате, примерно, сега, ако ви попитам, вие имате ли ресурси да решите тая ситуация? Какъв отговор вие ще ми дадете? Ако аз ви попитам, примерно, аз искам да си подобря здравето или аз искам да си подобра финансовото положение, аз ви попитам, вие имате ли ресурс? Да я подобрите тази ситуация, Вие какво ще кажете? Това е затворен въпрос. Значи, въпрос, на който може да отговорим с да или не, това е затворен въпрос. А в коучинга, ние а, ние, например, използваме отворени въпроси. Например, Например, какви ресурси на тебе ти трябват? Нали? Когато ние отвориме, ние отвориме а, отворен въпрос. Нали? Първо, затворен въпрос е въпрос, на който ми, ние може да кажем да или не. Например, когато ви общувате с детето си или мъжа си, добре ли си, да или не? И приключва разговора. А, днес а, всичко наред ли беше в работата, да или не? И приключва разговора. Обаче, когато зададете отворен въпрос, например, а, как да дам пример? Примерно за отворен въпрос, а, какви ресурси на тебе ти трябват, за да достигнеш целта си? това вече е въпрос, в който вашия човек, с който вие говорите, започва да търси ресурси, започва да говори и започва да усеща, че той за вас е ценен и важен. Разбирате ли каква е разликата между затворен и отворен въпрос? В коучинга ние се стараеме 90% в комуникацията да са точно отворени въпроси. Защото когато вие зададете затворен въпрос, как си, добре ли си, на тебе ти казват да или не, комуникацията приключва. А тук в коучинга ние се стараем да зададеме на човека въпрос, защото коучинга той не ви дава само сертификат за работа, той ви подобрява личностните отношения, отношенията с децата, отношенията на работата. Затова се записвайте на основи на коучинга. Ето сега видяхме тук колко много неща искате вие да промените. Сега, а, ако ви попитам, вие имате ли ресурс в момента да го промените това нещо, вие на 100% ще ми кажете не. <съща> не, нямам ресурс, много ми е трудно, страх ме е, нали така. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате колко е ограничаваш затворения въпрос. Това е едно от основните неща, което учиме в коучинга. А, когато аз ви попитам имаш ли ресурс, вие ще ми кажете не. <свят> Или ще ми кажете ми да. И край приключваме. Но ако аз ви задам въпроса последния начин, а какви ресурси на тебе ти трябват, за да подобриш твоето здраве, да изкараш тук 2400 на евро на месец, какъв ресурс ти трябва на тебе, мозъка започва да мисли. Ами трябва да се свържа с конкретен човек. Трябва да изкарам конкретен курс. Трябва да се науча на конкретен навик. Трябва да си направя бизнес страница. Разбирате ли, когато ние задаваме правилните въпроси, ние потикваме себе си или хората да започнат да мислят креативно. Това е това промени играта, това на мене ми промени живота, затова днеска искам да посвета на това лайф. Първо, че видяхте 50 човека пишат различни неща за какво е успеха, за това отвън готови шаблони консултантите обикновено дават готови шаблони, които не работят. А в коучинга ние се съсредоточаваме на човека в личните ресурси. Например, аз ако отида на коуч и аз мога да сложа такава тема. Примерно, аз изкарвам 50 000 евро на месец, искам да изкарам 100 000 евро на месец. Това, ако е стандартен консултант, който не е учил коучинг, първият въпрос ще ме питам, а това е реалистично ли е? Ама ти сигурна ли си? Което е затворен въпрос и веднага потиска клиента. А ние в коучинга го караме, а какви ресурси на тебе ти трябват, за да достигнеш до 100 000 евро на месец? Пример за отворен въпрос ще ми кажеш ли днес какво те зарадва? Точно така, Златина. Разбирате ли, вие с децата по същия начин трябва да почнете да общувате. Яде ли днес, към, към, примерно обядва ли, дете ти казва да и от тук нататък към, край ти нямаш никаква комуникация. Но когато зададете на детето, ето такъв въпрос, Златина Шаркова, тя е в групата, изкарва обучение, знае жената, ще ми кажеш ли днес какво те зарадва? И човека почва да мисли. Първо вие ставате важен за него, защото се фокусирате, а вие не ги знаете, че че ние се привързваме към хората, които ни обръщат внимание. Второ човека почва да мисли, какво ме зарадва днес. Ами, днес, например, детето може да ви каже: Ами не знаеш ли в училище, Еди коя си мацка, ми обърна внимание. Учителката по математика ми каза, Бе, Браво на Тебе! Ти еди какво си! И вие по този начин помагате този човек първо да подобри отношението си с вас, второ да смени фокуса на внимание от проблем към решение, и трето, двамата да станете с много по-силна личностна връзка. Може би ви звучи сложно в момента, но ви казвам, че това на мене ми промени живота. Просто начина по който ти гледаш на света. Поснете ми сърчице или плюще за да разбера дали разбирате разликата между затворен въпрос и отворен въпрос. Защото масово ви общувате с такива затворени въпроси. Боби, ето, <съща> тук нашите колчове се включват. Много се радвам. Това е много важно. Защото вие не може да постигнете целите си, ако казвате на мозъка, не аз нямам ресурс и това не може да стане. И мозъка търси потвърждение на това не може да стане и ти нямаш ресурс. Ние в коучинга, между другото, много добре се справяме с страхове. Справяме се с ограничаващи вярвания. Ние много добре се справяме с всякакъв вид, неща, които ви държат назад в миналото, защото коучинга всъщност това не е технология, която се занимава с тъжната история на вашия живот. Коучинга се занимава какво е, къде е точка А. Добре, ти имаш толкова пари, живееш в такова жилище и ти си в такава връзка и това ти е здравето. А ти какво искаш да имаш? Тоест, ние тук говорим вече за реализиран потенциал и почваме да говорим за нереализирания потенциал. Тоест, ти си представяш твоето великолепно бъдеще, добре, дай да го формулираме правилно и дай какви конкретни стъпки стратегически ти можеш да направиш, какви ресурси можеш да вземеш и човека се превръща в оптимист. Той разбира, че това, което той до сега е циклил а, негативната програма, това е всъщност едно минало. И пред него е едно безоблачно бъдеще, което той може да визуализира. И в края на крайшата коучинга, знаете ли какво ни помага? Помага ни ние да не си губиме времето. Всичките, всичките успешни хора на тази планета, съзнателно или несъзнателно, живеят по коучинг модела. Вие какво мислите? Всички хора имат 24 часа. Всички хора, даже има милионери, които са без ръце и без крака, например Ник Вуйчич. Какво Ник Вуйчич прави повече от вас, вие, които имате ръце, крака, имате мозък, имате също 24 часа, че той прави повече пари от вас? Може ли да ми обясните? Огромна е разликата между отворен и затворен въпрос, точно така, Генче. А, каква е разликата между успешния човек и неуспешния? Може ли да ми напишете тук в чата? Знам, че сте интелигентни хора всичките, отдавна ми следите лайфовете и точно за това си позволявам да ви задам този въпрос. Каква е разликата между успешния и неуспешния човек? Всички имаме 24 часа. Успешните хора също се страхуват. Успешните хора също имат вътрешни съмнения. Успешните хора също имат ограничаващи вярвания. Каква е разликата между успешния човек и неуспешния човек? Може ли да ми обясните? Ето, цвети казва осъзнат и неосъзнат. А, аз мога да ви кажа, въпреки че мисля, че и вие може да ми, <laughs> да ми кажете, поснете ми а, знак, за да разбера, че вие а, осъзнавате, че има хора, които са инвалиди, имат също 24 часа на ден, но нямат вашите ръце, нямат вашите крака, дори нямат вашите контакти, дори нямат вашето а, вдъхновение, да е се казва. Обаче тези хора също постигат и, и то много. И разликата, скъпи приятели, това е начина на мислене. Успешните хора имат страхове. Успешните търсят възможности да и действат. Благодаря ти, Роми, уникален коментар. Точно така. Разликата е в мисленето. Ако сега ви кажа, а вие всъщност ми отговорете, според вас колко процента от деня си вие отдавате на шаблонни действия? Колко процента един средностатистически човек а, мисли, действа, реагира и говори на шаблон? Колко от нашите действия, мисли, думи и постъпки са шаблонни действия? Това е много важно да се разбере. Защото, скъпи приятели, шаблонните действия водят до шаблонен начин на живот. 10. Не, много повече, много повече. Колко процента от вашия живот вие живеете на шаблон, на автомат? Доколко вашите мисли са мозъчната дъвка? Това, което сте мислили вчера, ония ден, доколко се повтарят вашите ограничаващи вярвания, доколко същите страхове изпитвате, доколко същите думи и същите действия правите. Напишете ми един процент, защото за мен това е много-много интересно. Поне се повече, повече. Напишете едно число, да видим дали някой ще познае. Вашите мисли и вашите действия са по шаблон. За съжаление, 80, повече, 90, повече, 96% от вашите мисли, думи, действия и чувства са шаблон, скъпи приятели. И как искате вие да имате нови резултати във вашия живот? Как ще имате нови резултати, ако вие не променяте шаблонното мислене, шаблонните действия, шаблонните думи и шаблонните чувства. Неуспешен съм аз, защото не вярвам в себе си. Иве, записвай се на коучинга. Там точно какво значи за тебе вяра в себе си. Как точно ти можеш да направиш действия. Имаме уникално обучение, което се казва основи на коучинга и което ще ви промени живота. Който иска да почне бизнес или да бъде бизнес треньор, или да се научи как да помага на хората, или иска да мащабира бизнеса, сега започва за първ път правиме бизнес коучинг. Вътре работиме ограничаващи вярвания, вътре правиме скенер на мозъка, защо на мен не ми върви, какви са ресурсите, които ми трябват. Просто записвайте с това с уникални обучения. Скъпи приятели, разбрахме до сега, че 96% от нашия живот са всъщност наши шаблонни мисли, които ние, мозъчната дъвка му се казва, едно и също мислиме на 96%. Новите мисли са само 4%. И чрез коучинга, чрез задаване на правилните въпроси, вие може да се замислите, о, може ли по друг начин? О, не е необходимо да мисля за проблема, аз мога да помисля за решението. Пак казвам, няма някой, който отвън да може да ви каже готовите модели. Ако някой ви казва, аз ще ти реша проблема, аз ще ти оправя живота, аз съм твоя водач, аз съм твоя аватар, това е измама. Истината е единствено във вас. Защо харесвам аз коучинг технологията? Защото чрез отворени въпроси ние търсиме в самия индивид неговата лична дефиниция, кое е важно за мен, неговата лична дефиниция за успех, неговата лична стратегия, как аз мога да бъда успешен, неговата лична мисловна стратегия, която той иска да промени по какъв начин, откъде да вземе ресурс. Разбирате ли? Защото понякога, пак казвам, вие ходите на консултации, четете книги, това е много хубаво. Обаче 95% от обученията са шаблонни. И 95% от обученията нямат ефект, точно, защото не задават правилните въпроси на хората, които се записват. И в това няма нищо лошо. Хората са автори, и изразяват тяхната авторска технология. Аз искам да ви обясня, че вие сте уникален човек с уникална дефиниция за света около себе си, с уникална карта на света. И вие не може да очаквате отвън спасител, гуру, да се появи някакъв принца на белия кон, принцеста на бялата кубила, да ви дадат магическото хапче, да ви с вълшебната пръчица, нали там и да преобразуват вашия живот в невероятна приказка. То звучи прекрасно, обаче вие вече сте зрял човек на зряла възраст и трябва да мислите реалистично и критично, нали така? И да намерите лично вашите ресурси. Това ви го казвам като сертифициран ментор по международните стандарти. Това ви го казвам като лайф и бизнес коуч и създател на 50 програми. Това ви го казвам като получател на 10 награди, всякакви за бизнес, за менторство, международни включително. Като автор на 8 книги без селери. Търсете въпросите в себе си. Всичко отвън, това е строителен материал. Господ няма други ръце, освен твоите. И когато ти се признаеш за господар на твоя живот и творец на твоята реалност, и когато ти започнеш да си задаваш правилните въпроси и не да скачаш от ментор на ментор и от гуру на гуру, да чакаш някаква вълшебна метаморфоза, запиташ себе си какво означава за мен лично аз да съм щастлив. Как искам лично аз да бъда успешен, какво ме радва, кое е важно за мен и как точно аз искам да го постигна. Тогава всъщност цялата игра се преобръща. Затова е толкова важно това обучение за коучинг. Тук няма шаблони, тук има въпроси, чрез които вие подобрявате комуникацията с себе си и подобрявате комуникацията със света. Помна Зелиха, Зузи, която аз давам конкретни въпроси, които а, да си да задавате и тя ги беше задала на нейното дете. А, например, какъв резултат искаш ти, как можеш да го постигнеш, какво чувстваш в тялото. Той е конкретен шаблон, аз съм си направила, който е с отворени въпроси и подобрява комуникацията. Може да го използвате за ваши клиенти, за себе си, за децата си. И детето й беше казал, мамо, може ли да си поговорим още малко? Това е най-невероятният разговор, който аз съм имала в живота. Ето това е силата на коучинга, скъпи приятели. Връзката с хората около вас, а, задаване на правилните въпроси и този човек сам започва да си прави стратегия, сам започва да контролира, да мотивира, всеки ден прави действия, за да постигне целите си. Това е смисъла на коучинга. Защото много хора тук в България още бават из коучинг, дедот из констелации. Коучинга е основан върху Сократовите въпроси. Пак казвам, Сократ е един от най-великите философи на тая планета. Не може да обесценявате неговия труд, не може да обесценявате най-модерните психотехнологии. За да бъдеш коуч, това не трябва да си психолог, ти не трябва да си психотерапевт. Достатъчно е да се а, обучаваш поне 3 месеца и да имаш поне 20 часа практика с сертифициран коуч, да ти дадат сертификат и да почнеш да променяш себе си, твоята семейна среда, от тук нататък да почнеш да променяш живота си и ти лично да бъдеш един щастлив човек. Щото много от вас сте ходили на хиляда тренинга, прочели сте 5000 книги, какво от това? Ако не се е променил вашия живот, значи тези знания, които твърдите, че имате, вие всъщност ги нямате. Разбирате ли, а, по това как живее един човек, аз виждам той доколко знае това, което претендира, че знае. Защото много ми каза, да, да, аз това съм го чувал, да, да, аз знам за подсъзнанието, а, знам, че трябва да си поставя цел, знам, че трябва да правя действия и какво това. Какво виждаме в твоя живот? Имаш ли резултат? Мене това ме интересува. Мене ме интересува ти на колко тренинги си бил и къв си философ и как усмиваш или обесценяваш конкретни технологии. Нали така? Донатела казва, чувството е уникално да зададеш точния въпрос и да чуеш отговори. Ето Донатела също е сертифициран коуч от нашата академия и треньор, защото основи на коучинга е първата степен, а треньорска академия е втората степен. Аз ви съветвам и двете да ги преминете. Сега Снежана казва, аз съм господар на живота си, защо винаги не ми върви? Ами когато зададете на мозъка глупавия е въпрос, защо винаги не ми върви, вашия мозък започва ми, защото си тъпа, защото винаги правиш грешни избори. Разбирате ли колко е важен въпроса? Ако зададете глупав въпрос, вие получавате глупав отговор. Но ако зададете правилен въпрос, вие получавате правилен отговор. Т.е. вие учите мозъка да мисли правилно. Това в което вярвате, винаги ще намирате в околната среда потвърждения. Вече ви казах, че мозъка не може да обработва повече от 5 единици информация плюс минус 2. Което означава, че това, което сте задали на мозъка, той го търси. Той не вижда прекрасните мъже, прекрасните възможности, новите опции за изкарване на пари. Мозъка вижда това, което вие сте му задали като въпрос. Точно затова влизайте в телеграм канала. Там съм ви дала основни разширяващи въпроси. Там всеки ден пишеме благодарности, всеки ден пишеме радости, за да се научите вие в рамките на 21 дена да мислите правилно. Това, че вашите не са ви научили да мислите правилно, не знае не. кой въпрос. Въпросът ми е правилен ли? Я да видя какъв ти е въпрос. Това, че вашите не са ви научили да мислите правилно, не означава, че вече не сте възрастен човек и не може да взимате сами. Вашите избори правилен наш. А защо на мен винаги ми върви? Извинявам се, снежана. Аз прочетох защо не ми върви. Значи, вижте каква е разликата. Защо на мен не ми върви? Мозъка ще намери защо на вас не ви върви. Но ако се питате защо съм такъв голям късметлия, вие започвате да намирате все повече поводи защо вие сте такъв късметлия. Извинявам се, снежана. Ценова не съм прочела правилно въпроса, защото много има коментари. Така че, скъпи приятели, учиме се. Който иска телеграм канала, напишете ми линк, ще ви пусна. Вече сме 1200 човека, мисля, че там или 1100. Тук за 2-3 дена се събрахме. Групата е много активна. Там може да ми задавате въпроси. На всеки въпрос аз ще ви запиша аудио лично от мене. А, какво може да направите? Естествено, това не се брои за консултация, защото на общ въпрос обикновено получавате общ отговор. Но там ще получите Лично внимание от мене и от нашите ментори в групите. Примерно Жени Маркова, тя е главен коуч, може да получите и от нея внимание и там да ви се обясни. Светла ще отговаря на въпроси за зодиите, за нумерологията. Изобщо присъединявайте се към Телеграм канала. В момента, в който свърши след колко там дена, след 15 дена завършва този, завършва този маратон, ще започна безплатен маратон за спокойствието. Как да бъдем спокойни? Линда казва един отворен въпрос към всички. Какво бихте спечелили, ако смените фокуса си на внимание от квартални кафенета към курсовете само на академията? Е, толкова съм горда с моите възпитаници. Благодаря, Линда! Линда ми е пример за човек, който наистина на 100% преобрази себе си. Спомни си за силния и период, защото ние в nlp то в коучинга, ние работиме с вашата най-добра версия. Тоест, кога вие сте били в ресурс, защото всеки един от вас е бил и силен, и красив, и можеш, и късметлия. И когато се научите вие да влизате в това състояние, вие започвате да променяте Играта. Когато се научите да задавате правилните въпроси, вие започвате да карате мозъка да търси правилните отговори. Например, какви варианти има, аз как мога да започна да изкарвам 5000 лева на месец? Напишете си 100 начина, по които аз мога да почна да изкарвам пари. А, вече знаете NLP техниката 100 благодарности, например. Аз слагам малко езотерика в нея, обаче това всъщност са е научно доказани методи на мислене на най-успешните хора на планетата. Тук няма, а, хора искам да разберете, че тук няма някакви магии, няма някакви вълшебства. Тук говорим за чиста наука. И когато вие престанете да чакате планетите да ви се подредят, да дойде принца на Белия кон, когато вземете живота си в ръце и се научите на най-модерните психотехнологии, вие всъщност започвате да мислите правилно. Всички врати започват да се отварят пред вас и вие се чудите защо? Защо не съм инвестирал? преди 3-4 години в това знание, за да започна по-бързо и по-лесно да живее. Да, ще ви пусна линк. Много са важни обученията, пак казвам. Започваме основи на коучинга, който иска да подобри отношенията си с семейството си, с децата си, с себе си, с работодателя. Да открие кой съм аз, кое е най-важното, какво искам от този живот, колелото на баланса, какъв ми е ресурса, как да постигна най-добрата моя версия, записвайте се, все още тези обучения нямат и 500 лева. Вече ви казах, че а, в Европа едно такова обучение с такъв сертификат, като ви даваме ние, над 2500 евро. А при мен няма и 250 евро, смятайте за какво става въпрос. Заплата, бонуси, подаръци, партньора, всичко ще се подобри. И другия курс, който ви предлагам, това е бизнес коучинг, защото тук много има консултанти в България как да стане твой бизнес Велик. Обаче във вас всъщност е цялата визия. Какъв бизнес точно аз искам? Кое ще ме направи щастлив? Какво трябва да направя лично аз, за да преодолея моя страх и ограничаващи вярвания? Това всичко е във вас. Отвън, ако чакате, чакайте само въпроси и технология, как аз да разбера кое за мен е ценното и важното. Така че, линкове, ето Поли ви пусна в момента за телеграм-групата. Поли, моля те, пусни за коучингите двата, защото те са много-много важни. Задавайте въпроси, ако имате скъпи приятели. За мен, аз пак ви казвам, коучинга на мене ми преобърна играта. Защото, когато аз започнах да питам себе си, а всъщност за, за тебе какво е важно, и, и дойде някакъв отговор, мяс аз искам да пиша книги. И веднага имаше някакви саботажи, ма к'ва си ти да ще пишеш книги? <laughs> Ама той има хиляда книги, един милион книги за любов към себе си. Ма кой ще ги купува тия книги? Разбирате ли, това е този а, саботьора, критика вътрешния, това е гласа на майката и бащата. И освен това, тук вече има перфекционизъм. Аз имах, аз съм жесток перфекционист. Обаче, точно чрез коучинга, чрез въпросите, кое е най-важното? Какви ресурси имаш? Какво точно трябва да направиш? Кога точно искаш да го направиш? Какви стъпки ти, лека по лека, можеш да направиш? Ами да определя тема, да събера материали. Каква искаш да ти корицата, такава искам? До кога искаш да издадеш книгата? Ето я, ще, кой ти трябва като редактор? Кой ще ти бъде издател? Ти ли ще си я финансираш? Как ще я продаваш? Всички тия въпроси коучингови на мене ми помогнаха, както виждате, за 3 години имам 8 издадени книги, които са селери. Когато аз попитам себе си, а всъщност аз наистина къде искам да отида, какво искам да преживея, наистина аз какви програми искам да давам, аз какво искам от този живот. И в един момент започвате да живеете някакъв живот, който за околните изглежда приказка. Живот, който за околните, защото околните са кибици, нали? ви казвам, че чрез коучинга вие може всъщност да станете от човек, който обикаля в музея и гледа, о, о, може да станете творец на собствения си живот. Искам това, искам това чрез конкретни въпроси, какво искаш, кога го искаш, какво можеш да направиш, кога можеш да направиш, какви ресурси ти трябват, чрез тези въпроси и конкретика, вие всъщност започвате да го прописвате като една книга, в която вие живеете ваше живот, мечта. Ето тук го има в тази книга също. Книгата на чудесата. Аз за това съм е кръстила книга на чудесата. Защото хората си мислят, че ние живееме във вълшебство. А то всъщност всичко е планирано. Къде ще отида, как ще отида, коя книга, как ще я издам. Както виждате, аз издавам книги в изключително кратки срокове. На година имам по две или три книги, защото при мен всичко е планирано. В коучинга имаме тайм менеджмент. В коучинга имаме всеки ден ти какво трябва да направиш, на коя дата, какво трябва да направиш, какво трябва да се случи, с кой трябва да се свържеш, т.е. ние не си пилееме времето. Пак казвам, че това е единствения модерен метод, вие да живеете осъзнато. Мене не ме интересува тук моята комшика как ще ме гледа, тук кой какво ще ми напише. Аз имам цел. Аз имам мечта, която ме пали. Аз живея с ендорфините, с допамина, вътрешните наркотици са това. Защото аз имам голяма цел. Когато аз не се чувствам добре, аз отварям моята книга на чудесата и ресурс от бъдещето, защото аз имам визия. Еди, коя си година? Къде ще живея? Какво ще правя? Как точно ще го постигна? И това ми дава ресурс от бъдещето. Тоест, дори вие да не сте в момента в ресурсно състояние. Вие, ако сте зле в момента, не знаете какво искате. Първото нещо е си поставите цел. Защото тази цел, която наистина ви вдъхновява, вие започвате да горите отвътре. Ето аз като говоря за коучинг, аз направо гори отвътре. И вие привличате другите, защото ставате магнетичен. Вие живеете един живот, който си заслужава да бъде проживян. Разбирате ли? Това е много по-различно от това. Дали ще ми се обади Петър? Дали сега може би? Аз искам да контролирам някой. Не. В коучинга ние се фокусираме върху целите, които зависят единствено от нас и ни правят нашите щастливи. И ако искате да проживеете вашия живот наистина, а, като човек, нали? много често ви питам какво ще правиме сега. Ще гледаме или ще играеме? <съща> Я ми напишете в коментарите. Ще гледате или ще играете? Аз ви съветвам вие да признаете себе си като творец на вашия живот и да започнете да си задавате правилните въпроси, а, да прописвате цели и да започвате да си ги стратегически планирате и избъдвате. Защото знаете, че примерно един футболен матч. Има много кибици, много хора, които осъждат, които наблюдават, чоплят семки, Глего го това как е от играта тази топка, гледа го пък това нищо не става от него, а всъщност хората, които играят, футболистите, които печелят милиони. Те не се интересуват кебика горе, какво ще кажа. Те просто сбъдват мечтите си. Аз искам да играя. Аз искам моят живот да бъде смислен. Аз искам като стана на 90 години да се обърна назад и да кажа Стояна, ти проживя смислен, красив, вълнува живот. Браво, моето момиче! Това е смисъл, а не на 90 години да се обърнете назад и защо не посетих държавите, които исках? Защо не написах книгите? Защо не му казах на този човек, че го обичам? Разбирате ли, направете го това упражнение. Също много пъти съм ви го давала. Представете си, че сте на 90 години и гледате назад. Какъв е вашия живот? кибика в публиката ли сте? Или сте човека, който играе, който създава, който вдъхновява, човека, който е изживял един живот, който си заслужава? Ще играя, ще играя, ще играя. Много се радвам. Играеме. Точно така. Искам тук на моя канал наистина осъзнати хора, които искат да играят, които искат да творят. Защото кибици много, съдници много, обаче в този свят Липсват хора, които обичат. В този свят липсват хора, които творят, които вдъхновяват. Затова ви съветвам Вие да бъдете от тези хора, които не са по утъпкания път и не търсят готовите шаблони. Тук ще хода на това обучение и там ще ми кажат, ми дори да ти кажат, и трябва през Тебе, през твоя филтър да го пуснеш. Това нещо, вдъхновява ли ме? Аз какво искам? Кой съм аз, какви са моите цели? Какво мога да направя? за да направя моят живот щастлив. Защото пак ще ви кажа, вие сте единствения човек, а, който ще бъде с вас цял живот. Много хора са толкова мразят себе си и не слушат себе си, че непрекъснато искат от външната среда да контролират. Мъжа ми да ме обича. Сега да не ходи на бира, да не ходи на риба. Той трябва, той е длъжен. Майка ми е длъжна, децата са ми длъжни. И в един момент ти почваш да живееш за това, да контролираш другите. А къде е твоя живот? Къде са твоите цели? Къде си ти като личност? Защото много от вас са се обесценили като личност. Ти ако нямаш характер, ти ако нямаш цели, ти ако не познаваш себе си, за съжаление ти не можеш да бъдеш личност. Гониме целта да постигнем успехи без страх. Страх има във всички. Въпрос е, аз имам такава книга, вземете си я живот без страхове. А, въпрос е ние да разбираме социалните страхове, да не се правиме, че те не съществуват, обаче да минаваме през тях. Всяко нещо е страшно. Първият път, като правих лайф, <laughs> някой, ако може да мине 3 години назад да ми види първите видеа, вие ще припаднете от смях. А, първата версия на моята първа книга също не беше определено най-доброто четиво. Обаче това не ми пречеше на мене аз да изразявам себе си, защото аз следвах моите мечти, разбирате ли. Куца, лява, крива стъпка, винаги е по-добре от премерената стъпка, която никога няма да я направите. Това е много важно. Аз ви казах моя баща, който почина на 65-годишна възраст и цял живот, сбъдваше на всичките мечтите, на три деца, апартаменти да ни купи, да ходим в Англия, да учим английски на всички дългоди и накрая, като дойде момент да живее, той взе чумря. И, и аз бях шок, аз бях шок, ма как така? Чакайте, ама аз не искам така. А, какво е това? Да живееш за другите, и в един момент, и в един момент ти, ти край, ти минаваш отвъд. И аз много му се сърдех, когато той почина. Тогава почнах се занимавам с констелации, за да мога да пусна неговата душа. Разбирате ли, и в един момент тогава си написах така наречения букет лист. Това е NLP упражнение, което се казва 100 цели които искаш да изживееш и вътре имаше много невероятни неща примерно да плувам с тигрова кула а не тигрова с китова кула това е нещо, което е голямо колкото целият етаж тук на тази къща и аз си го написах и когато бях преди 3 години в Филипините, видях я тигровата ку ме ме беше страх. Обаче аз преодолях страха си и слязох и плувах с нея, защото си го бях написала, че аз искам да направя това нещо. Имаше да язда Камила, да язда Слон, да отида в а, водопадите и гласо, да направя в Амазонка, примерно там имаме преход в Амазонка, да бъда на карнавала в Рио. И в един момент, лека по лека, аз започнах да сбъдва моите мечти. И знаете ли какво стана? Аз се почувствах изключително щастлив човек, че не чакам разрешение от никой. Аз съм попитала себе си какво искам, сбъднала съм го и продължавам напред. Така че, скъпи приятели, смело напред! Записвайте се на коучинга, за да разберете какви са вашите искрени желания. Не търсете отвън готови рецепти, защото рецепта за щастие няма. Рецепта за щастлива връзка няма. Рецепта за щастлив живот или успех няма. Но има конкретни въпроси, има конкретни технологии, които в момента са номер едно в света. И вие може да го изживеете това нещо. Аз съм убедена. Дори никой да не вярва в вас, нали знаете, там стои стояна и вярва в мен. Това искам да си го напишете, искам да го знаете, че дори да ви обесценяват всички, дори да ви критикуват всички, аз наистина вярвам във всеки един от вас. Гони целта, за да постигнеш успех без страх. Точно така и ние сме господари и творци на живота си. Благодаря ти, Боби, за уникалния коментар. <си> а, да, искам будител и вдъхновител. Да, имам и е ми такава награда. Но не са важни толкова наградите. Важно е вие да повярвате в себе си. Разберете го. Когато вие повярвате в себе си, вие започвате да живеете в един свят на възможности. Повечето хора живеят в свят на ограничения, а чрез коучинга ние се учиме да живееме в свят на възможности. А, цялата вселена ви е създала. Това, го беше, това беше упражнение от а, Аз съм всемогъщ, записвайте се на втория поток. А, целият свят, всичко цялото съзидание иска вие да сте тук. И, скъпи приятели, това нещо не е някаква химера. Шанса вие да се родите е 7,5 милиарда към едно. А вие сте тук. Което означава, че има смисъл който и каквото и да ви говори и да ви обесценява, има смисъл. Разберете какъв е смисъл, а какво вие искате, какво може да дадете на света и просто разгърнете вашия божествен потенциал. А, стига вече сте се страхували, вече достатъчно сме страдали, достатъчно сме се мъчили, всичко сме платили в този живот милион пъти. Искам време е да живееме, разберете го, искам да започнете да живеете. Какво да направим така, че да го изживееме? И смет, напиши си цели. Напиши си какви са моите истински цели. Извади си топ-3 твои цели и си напиши какво мога аз да направя, за да ги постигна тези цели. Какви ресурси ми трябват, с кой трябва да се свържа, по какъв начин мога да го направя, в какъв срок го желая. Дори самото прописване на целите понякога е достатъчно вие да започнете да ги избъдвате, защото давате на мозъка посока. Мозъка винаги планира. Ако вие не го планирате съзнателно, вашия мозък почва да плете несъзнателно разни планове. Този ме погледна грозно. Кво ще направя другия път, например? Разбирате ли? Вашия мозък непрекъснато планира. Въпросът е вие да бъдете господар на вашия мозък и да му дадете правилната насока. Как да планира бъдеще, което вие искате да преживеете, а не как да планира неща, които вие не желаете да преживеете. Бъди центъра на твоята вселена, първо издание. <съща> да, уникална си, Софи, благодаря много. Гледах ти първото видео вчера, стояна и се мотивирах, като видях твоето притеснение и вълнение. Точно така. Аз това казвам, че аз много съм израснала за тия три години. Ето, вижте колко международни сертификати нови съм взела за ментор по международните стандарти. Пуснала съм го и на страницата, и на личната ми страница. Вече съм част от Руската федерация на колчовете и на менторите. В смисъл, аз наистина бизнес треньор съм в Русия. Изключително много сертификати имам. Моя система, която ще бъде наградена. Много награди имам. Но това всичкото е личностно израства и мотивацията, коя е? Мотивацията е да помагам на хората. Когато вие се научите да слушате себе си и не да чакате отвън някой да ви мотивира на тебе душата ти какво иска, а аз какво искам? Слагате ръка на сърцето си, аз какво наистина искам? Как мога да го постигна? Във вас са всичките отговори. Така че мисля, че лайфа е много смислен да разберете разликата между затворени и отворени въпроси. Колко е важно да поддържам правилно отношение чрез въпроси, а не констатации. Ти си идиот, ти нищо не става, ти винаги... Разбирате ли, просто това е нова жизнена гледна точка. Давам ви възможност да се присъедините към тези тренинги, които променят толкова, толкова, толкова животите на хората. Разберете го. Много си готина на първото видео. Първото видео съм го записала 10 пъти и пак е пълен провал. Върнете се да видите първото ми видео, ще, ще откачите от смях. Аз просто аз не мога да го гледам. Аз имам за себе си някаква представа, обаче това е готино. Просто аз съм преодоляла себе си, защото аз съм искала да вода живота, който вода сега. Аз съм искала да бъда свободна, да мога да вода тренинги от всяко място, да пиша книги, да се издържам, да пътувам. Ето, сега бях на Маврици, сега отново заминаваме в Гърция семейно, да имам време да отделям на детето си. Това всичко го постигнах чрез личностно развитие. Това, ако седите на вашата работа и се карате с партньора си и живеете същия живот, нали? Ви казах, 96% от вашите мисли са циклични. 96% от вашите действия, от вашите думи, всичко това е шаблонно. Ти, ако живееш един шаблонен живот, ти не можеш да имаш ново бъдеще. Знам ги супер. <сък> На мен много ми харесва енергията, силата, вълнуващо е. Аз се вълнувам. Аз наистина имам изключително много сила и енергия. Вие ще имате сила и енергия, когато се научите това, което мислите, което говорите, което чувствате, всъщност да бъде конкурентно, да бъде в една посока. Защото много от мотиваторите, хората, които излизат, говорят едно, обаче мислят друго и тялото им показва трето, което всъщност отблъсква хората. Когато се научите да живеете според собствената си истина, вие ще бъдете напълно автентични и ще въздействате на 1000%. При тебе всичко е смислено, няма една излишна дума <съща> да я благодаря. Започваме и с Тошко, между другото това обучение на 6 септември, ако искате и там се включете. А, искам да ви пожелая една прекрасна вечер. Аз всъщност се включих да ви <съща> пожелая един прекрасен месец нов, защото аз винаги се радвам на септември и някак си го свързвам на есен, с Песен с новите обучения. А, при, а, моля, моля да препратите лайфа, ако смятате, че може на някой човек да бъде полезен, тъй като знам, че края на лятото много хора са склонни към апатия и депресия, защото свършва лятото. Обаче ти, ако разбереш, че лятото е в тебе, че мечтите са в тебе, че прекрасният живот е в тебе, ти ще живееш в вечното лято на собственото си удоволствие и реализация. Така че чакаме ви в телеграм канала. Чакаме ви в основи на коучинга. Чакаме ви в бизнес коучинга и вярвайте в себе си, развивайте се и питайте аз какво искам, кой съм аз и всъщност кое е важно за мен. Щото вие ако не знаете вашите ценности, хората ще ви продават и ще ви пробутват какво ли не. Ще купувате неща, ще работите за другите без да знаете всъщност кое е ценно и е важно за мен. Аз искам вие да живеете един смислен живот защото аз знам, че вие можете. Пак ще се повторя, дори никой да не вярва в вас, аз вярвам всеки един от вас. Чакам ви и за книгите. Книгата на чудесата е намалена на 28 лева в момента. Вижте колко е луксозна. А, вътре прописваме цялата жизнена стратегия. Курс имате подарък с химикалка и луксозна турбичка. Това е най-добрият подарък за някой. А, за книгите цялото щастие в котия са ще ви пуснем линк. А, няма да ви губа повече времето, въпреки че аз денонощно мога да приказвам. на обичам да контактувам с вас. Много енергия ми давате. Бъдете благословени прекрасна вечер и ви урисвам за уникален, прекрасен месец на изобилие, любов, благодарност и вдъхновение.